Ще влезе ли България във войната на Европейския съюз срещу Русия? Разбира се, че не. В Народното събрание има една партия, която гарантира възможността Бойко Борисов още да бъде независим и да не бъде изяден от Делян Пеевски, и това е Възраждане. Възраждане е единствената партия в Народното събрание, която има договор с Единна Русия, което означава, че Бойко Борисов, целият Европейски съюз знае, че той от една страна общува с Европейския съюз, от друга с Русия. Всяка информация за отбранителни съоръжения, за планове на НАТО и Европейски съюз, тя е 100% синхронизирана с Русия, което прави България невъзможен участник в тази война. Така че едно хубаво нещо от това, че Възраждане подкрепят ГЕРБ, и то е, че България няма да влезе в войната срещу Русия. Не се притеснявайте за това, а се притеснявайте за мафията в България, която е като рак и яде отвътре нашата държава.